Già che stiamo secondo gruppo. Не се заблуждавайте, че тя до Коледа няма чувал. Стихче! Аз имам! Айди! Кой първи? Стани, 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 излез от това. Как се казваш? Здравко! Здравко! Лапи ме! Айде, здравко! Викам Вона, беше Вона, Коледа е до ден Вона, хин, мили хора, ясанете, скъпи гости, пушнете, скъпи гости, колодари, дарете ги солодари, гост кравачи, кой с парица, пългерче с надрилица. Браво! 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 Кой друг? Да, ти знаем ли си, че най-дай друг? Айде, слушайте, наташните си. Гласа бе, Азалена, от Мишанка Касет, Разай ги да веса, аз подарък съм да раз. Ай, задам табелка, а се зая пая взел. Лежа шоколад и книжка, една за добрата мишка. Кусът мед, букан, за баба ви мецан. Кумарица, пълна хабалица, те не дадам за галица. Еш, ешко с ябълки и куши, кунча лоча с батуши. Слъка без дала става, крадва и не заслужава. А рапците от гората ще ги взема с шинак. Както по обичай са, ще ми бъдат пролетали. Браво! Как стаж? Айде, някой друг няма да? Надя! Надя! Айде, давай! Давай, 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 ти са! Чудна си таги! Двоеко! Утре бежа! Дошло! Кустало! Утре! Шешката хапала, удари, я напоежа млади коледари. Как се казва, Жанна? Живинка! Дарите те, по-силно, по-силно. А, така, браво. Някой друг има ли? Надя. Айде, Надя, къде е Надя? Ето, ето. Айде, Надя. Но преди да падне мрака, долетя кръдлива смрака. С крак се спуснем по стрехата и открана и ме усата. Браво! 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 Аз ги има също! Време ли е за подаръци? Да! Кой иска подаръци най-много? Не бъд чувам! По-силно! Още по-силно! Време ли е за подаръци? Айде! Опа, Надя! Ами, книжанките ще асистират. Айде, здравко! Кой е най-здравя? Ти ли си здрав? Айде! На Коледа, здравко! Не си ли здрав? Галина! Галина! Тя е на Олимпиада! Ето, дайте го! Браво, да успех на Олимпиада! Костадин? Коци? Айде, моето момче! Дайте си на Коледа! Божо, Дождарчо, дай моето момче. Ето казваш за Тодор. Дай, ладе, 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 че са коледа. Айде, живи здрав. Кашето, Тошко, къде е? Айде, Тошко. Айде моето момче. Са коледа, живи здрав. Ай, Стручо. Стъкулата. Здраво. Васко. Васко. Ари, Васи. Дай, Джак, по-та. Стъкулата. Натка. Натки. А, Надя. Побреш, ето че. Стъколе да е? Стъколе да е? Данка. Данка? Заповядай, Данки. Къде са Данки? Обани. Данки. Анка. Анко. Анке. Анко. Анко.
Šta ko na Danko? Izvinjaj, ćete uvrk minuto. Podarite. Ma posun, posun. Bravo. Ajde, poci. Ivan. Banko si. Gulam mo se. Stakolo. Matka. Na ju. Dobre. Zdravko. Zdravko. Галинка. Галинки? Галинка? Златко. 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 Стефан. Стефан. Anko, vezi Anko. Anko, vizenja kuka. Anka? Danka. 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 To što, to do. Thank you.
Саша? Донка? Наско? Заку. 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 Баско. Донка. Дерибан? Ели коте? Една коледна песничка, знаете ли? А? Да. Ай, да, кой ще даде тон? Давай. Давай, давай. Не те срам сега. Ай, давай. Ай, да се. Ай, кой е най-смел от всички? Нас. Айде, да. Айде, да. Айде, да. Айде, да. Айде, да. Айде, да. Дядо колега не спал, и дочетата събрал, карта на всички дал, както той си знал. Дал да режат и лепят, да приготвят както ще купли ляшки за деца, с които колелца. Протягайте сега. Нямаш, не? Дадя сладко. Те някои потници даже. Заповядай, да те е сладко. Кой няма? Някой от вас? Чакайте, напред, да дядо Коля да не мога да седна някъде, че закрива поне 5 деца. Хайде, аз ще кликна. Първо да кликна от дядо Коля. Миташки, мите, ето тук не можеш да снимам, ще виждате дядо Коля. Матко е.
Всичко за дяка. Ще преместите ли малко така за компания? Ай, миличка. А, така искаш да изправи прош, да се виждаш. Ма много сте хубави, дайте най-хубавите усмивки. Вичо, да смей се, дай. Ми тежко. Судури сте. Да бъдете живи и здрави. Щастливи ли сте, деца? Сега ще разглеждате подаръци, а? Айде да слушате тази година, че до година ще има повече. Да, да внимавате в училище. Кой има двойки? Никой? Никой. А кой има шестици? Браво! Браво! А това момичето на каква олимпиада? Браво! Кой клас е? Вчера имаха тумачка, днес не е. Да се научите и да се изучите, защото да знаете знанието е пътя. Иначе... Какво ще пожелаете ви на гости и на дядо Коми? Да се оплъвам. Живи, да са живи и здрави. Живи и здрави, да. Пак аз ви пожелавам да сте живи и здрави, дори ми да пораснете и умни да станете. И хора да станете най-вече. И учете колкото му е повече, за да може да изпреварите другите, които ни учат и да се оправите по-добре в живота. Защото учението отваря врати, отваря очи и проправя път. Най-важното нещо в живота. Няма значение какъв старт сте започнали, важно е кой ще завърши на финала и на кое място. Така че важно, за мен най-важно е да учите здраво и да станете интелигентни хора, за да може да се развити в живота и в обществото и постигнете висок статус. Желавам ви го изцяло и съм сигурен, че ще успеете да го направите, защото виждам, че сте мотивирани. Да изпратим дядо Коледа. Ние да си ходим, пък вие да си разглеждате подаръците, да ви харесат. Да го оставим, да. Че имате сега в момента работа. А дядо Коледа има още работа. Да, има още много работа, да. Чао и пак да чао. Дойдеш. Чао! Чао! Довиждане! Довиждане. Точно така, не чао, довиждане. Подрим пак. Айде, деца, довиждане. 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 Айде, оставяме на сами си с подаръци. Много по остана видео. Мислете тогава за игри, какво да направим тази година? Ще ви направим много готини състезания. Просто учете да танцувате и измислете по един хубав танц. Аз съм учил вече заедно. Заедно? Добре. Значи имаме танци, така че мислете да се снимака нещо. Ние винаги играем брейк. Да, винаги, да, брейк ще играем. А народни, някой ще научи ли народни танци? За компютър само да кажа. Добре. Вижте си повече. Значи, готови сме за купона. С три пори. Айде весело. Имаме които са дарени от Христо, който сте говорили. Айде, чао-чао. Той каза, че януари... Айде, чао-чао, до година пак ще се видим. Ще ги донесе, така че има още, но за компютрите там, за оператор, ако има нужда. Така че ще ги дадем на Христо, той ще ги донесе нещата. Добре. Ей, ми тъжки. Чао. Айде. Чао-чао. Ти чао, бе. Чао. Чао. Чао, до утре. Тя много се умилива. Да, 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 да
Надявам се да я по-добре. И аз. Когато я казвам, че ви харесва. Тя се крива. Добре. Айде, Симон.